Господин Стойков, след доста положения и за двата отбора, равенство, коментара ви за матч. Стана така доста отворен матч, особено второто по време. Вследствие на всичко, което беше първото по време, но безобразно първо по време от наша страна. Аз просто не съм предполагал и се представя, че може да изглеждаме по този начин. Като отношение вътре, като организация, като влагане, със същия успех можех я да се справя. Като някои състезатели, аз им го казах и вътре директно. И това няма да продължава. Без да ме интересува какво било, как, що. Трябва да се доказваш всеки ден на терена, всеки матч. И примерът беше така второто по време. Веднага се видя някаква реакция с цената на огромен риск, който поехме. Успяхме все пак да спечелим точка. Можеше и три, но можеше да загубим матча, защото Дунав са наистина добър отбор и играха, проведаха добър матч. Но аз съм притеснен и разочарован най-вече от нашето поведение първото по време. Мислите ли в тази връзка вземете някакви по-строги мерки? Какви по-строги мерки? Няма нищо по-лошо за един футболист, ако не играе достатъчно време. Така че така те усетиха много добре нещата на полувремето и сега след матча. Но не трябва да се стига до там. Не трябва да се стига до там, защото след като стигнал до някакво ниво, показахме добра игра. Не казвам нещо страшно срещу Спартак Варна, трябва да го задържиш това нещо. Поне като организация, днес не бяхме на това ниво. След първите 6 кръга 7 точки, мнението ви за представянето на Черноморец до момента имам предвид като новак в професионалния футбол. Ами вижте какво, борим се за всяка точка, както ви казах в началото, знаете ситуацията, в която бяхме и в която сме. Така ще бъде до всеки матч. Борим се за всяка точка и наистина исках днес да зарадвам хората, защото наистина усетихме сериозна подкрепа от публиката. Искаме да ги зарадваме с 3 точки, но успяхме. Надявам се срещу домакинството да успеем да ги зарадваме.